Вижте колко е мекичък. Погледнете. Много добре се е изпекал. И е много, много вкусен. Просто си го направете и ми пишете в коментар дали ви е харесал. Чудене! Здравейте, приятели! Днес ще си приготвим един бърз тутманик. Без месене, много бързо се получава. Започвам веднага, като си слагаме 3 яйца. Към добавяме олио 60 мл. След това една чайна ложичка сол и кисело мляко 200 грама. Разбърквам всичко добре. Получава се просто за минутки, много бързо и е много вкусен. Казва се още бъркана баница или тутманик или бърза питка, просто както разбърква се добре. Към брашното се слагаме един бак пулвер. Моето пакетче е от 16 грама. Разбъркваме с брашното. Може да се приготви и с хлябна сода. И започваме да разбиваме. Накрая прибавяме сиренето. Разбъркваме. Сместа е готова. Вижте как се получава. И сега си вземаме една форма. 28 на 18 см ми е формичката. И имаме хартия. За по-сигурно ще си подмажа и с олио навсякъде. По принцип, когато има хартия, може да не се подмазва, но зависимост от хартията по този начин. И след това си изсипваме сместа вътре. Получава се наистина много вкусен. Ще се сложим малко масълце. Може, ако искате, да си разтопите масло или да го залеете отгоре, или си слагате ето такива парченца. По избор може да се поръси с семена. Ще сложа малко сусам. Ако сте забелязвали на моите рецепти, почти навсякъде слагам сусам. Много го обичаме. Става много красиво. Ето по този начин. Включила съм фурната вече да загрява на 180 градуса и ще печем около 30 минутки. Проверявайте с клечка дали се е изпекал. Ще се видим след малко. Вижте, просто е перфектен. Много е мекичък, още е много топъл. Искам само да ви кажа, че за да сте сигурни, че е готов, просто проверявате с клечка и трябва да остане суха. Вижте, приятели, нашия бъркан тукманик е готов. Много красив се получава, много е мекичък, уха е и наистина е много, много вкусен. Още е много топъл, след малко ще го разчупя
Рецептата е много бърза, приготвя се за минути, много е вкусен, просто може да си го хапвате и за закуска, при мен в случая е за вечеря. Опитайте да го направите и ми пишете в коментар дали ви е харесал. Точната рецепта ще ви напиша както винаги под видеото. Наистина е много вкусен. Много. Просто искам да го разчупя, но е още много топъл. Ще го разчупя. Още е много топъл. Погледнете. Много е вкусен. Мекичък. Уха е. Просто е душичка. Ако ви харесват моите рецепти, запишете се в моя канал. Коментирайте. Ще се радвам на всеки ваш коментар. До чуване. Чао!